Повече от две трети от хотелиерите у нас планират поскъпване на нощувките. Близо една пета от собствениците ще вдигнат цените с между 10 и 20%. Това показва проучване, проведено от Българската асоциация на професионалистите в менеджмента на хотели. Какви цени ни очакват това лято по морето, ще научим сега от Емил Дамянов. Емо, здравей! Здравейте! Наистина не са малко хотелиерите, които обмислят увеличение на цените на нощувките тук по Северното Черноморие. А основната причина, според бранша, разбира се, е инфлацията и увеличаващите се разходи. Какви обаче са настроенията сред хотелиерите и как това ще се отрази на летния ни туризъм? А темата ще коментираме заедно с Павлин Косев, председател на Варненската асоциация на ресторантьорите и хотелиерите. Здравейте! Здравейте! Здравейте на вас, на вашите зрители! Господин Косев, да започнем от там, лично за хотелите, които вие управлявате. Планирате ли увеличение на цените това лято? Ами наскоро получихме всички съобщения, че всички мобилни оператори се увеличават цените. Всички сме заобиколени от ежедневието, което сами виждаме как инфлацията малко по малко изяжда доходите не само на хората, а и на бизнесите. Така че увеличение ще има във всички сектори. А не бива да се вглеждаме само в хотелите или само в ресторантите. Увеличение има и в самолетните билети, увеличение има абсолютно във всички сектори. Това е нормално, инфлацията все пак го налага това нещо. Естествено, никой няма интерес да се увеличи толкова цените, че да си изгони клиентите, защото най-добрият регулатор това е пазара. И ако цените са твърде високи и няма кой да плати или не заслужава услугата тази цена, хотела би стоял празен, което никой бизнес не би си го позволил и няма никаква икономическа логика. Вие общувате с много хотелиери тук. Какви са настроенията сред тях? Вижте, последно време започна да се работи най-вече с така нареченото динамично ценообразуване. Цените, които бяха преди години и цените, които са сега, са много различни. Защото много зависи от периода, независимо дали е зима или лято, нали, говоря за целогодишните хотели, във всеки един период, в който има много повишено търсене, във всеки един период, в който хотелът е примерно над 60 или 70% пълен, остават примерно луксозни помещения, нормално и цените да са по-високи. В период, в който сме по-слаби, винаги пускаме промоции, правим най-различни. Тоест, това динамично ценообразуване, то от години го има в авиокомпаниите. Всички сме пътували и знаем как буквално днеска цените са едни на самолетните билети, утре са други. Същото започна се случва вече и в хотелите, в ресторанти, изобщо в много бизнеси, така че това динамично ценообразуване става все по-актуално в днешно време. Казахте по-високи цени. Можем ли така да конкретизираме горе-долу с колко процента ще се повишат нощувките по Северното Черноморие? Вижте, има колеги, които си запазват цените. Има колеги, които ги вдигат с 5, 10, 15%. Възможно е цените да стигнат и до 20, до 30% в някакви периоди, казвам. Много се спекулира с тези цени, но е много важно и всички зрители да разберат, че цената първо отговаря на услугата и на качеството, която предлага, защото едно е 5-звезден хотел, друго е 2- и 3-звезден хотел. Второ, много е важно цената да в кой период си купуваш. Дали, примерно, по-рано си планираш ваканцията, нали, по-рано си плащаш нощувката. Много е важно за какъв период. Много хотелери правим различни промоции с цел гостите ни да стимулираме гостите да остават по-дълго време в нашите хотели. Така че цените са много гъвкави. Много е трудно да се каже. Преди много години, нали, имаше точно конкретна цена, конкретно се вдигаха цените. Сега много динамично се променят нещата. И пак да кажа, има и евтини хотели, има и скъпи хотели. Но скъпите хотели предлагат много високо качество, предлагат много богат пакет от туристическа услуга, която си заслужава цената. На финала съвсем накратко, какъв летен сезон очакват? Очакваме за сега сравнително добър летен сезон. Не искам да се изхвърляме с някакви така твърде високи очаквания, позитивни, защото сме свидетели преди години как твърде високото така положително настроение някой път ни изиграва лоша така ситуация. Така че дано да няма форс-мажорни обстоятелства, очакваме един добър летен туристически сезон. Много ви благодаря. Такава е ситуацията от тук и настроенията сред хотелиерите. Лора, обратно към теб. Благодарим ти, Емо, за това включване. Сега